Като, например, нашите предци са имали по много деца. Това поне го знаете. Само преди 100 години нормално хората са имали от 5 до 10 деца в семейството по много причини. Първо, защото е била много висока детската смъртност. Второ, защото е било въпроси на чест и на гордост да имаш доста деца, и момчета, и момичета. Защото са се гледали едни други, защото са трябвали за работна ръка. Обаче, представете ли си да отглеждате много деца? Това е много трудно. Изисква изключително много усилие. Млади са умирали родителите от това усилие. И остава в паметта на предците една мисъл. Трудно е да имаш много деца. По-добре да са по-малко. 2 деца, 1 дете, за да може да се върви напред и да се оцелява по-лесно. И сега ние изпълняваме тази повеля. Ние средно имаме 1,6 деца в момента в България, което е под 2 и над 1, но точно там сме. Докато народи европейски имат по 3-4 деца съвсем спокойно в семейство, това за тях изобщо не е трудно, защото няма тази мисъл от предците, трудно е да имаш много деца.